Идеята на ecohub.bg е да популяризира екологичен начин на живот. И когато се опитваме да разберем какво точно е екологично, нали, трябва да знаем да сравняваме различни технологии. Те имат някакъв екологичен отпечатък. Ние първо трябва да помислим как да намалим потреблението си, тогава да мислим какво би ни задоволило нашите енергийни нужди или хранителни нужди и така нататък. Или транспортни нужди. Нали. Първото нещо, което трябва да направим е да минимизираме нашия собствен отпечатък. И ние тук сега сме показали различни приложения на слънчевата енергия, за хранителен резерв и прочее, които, нали, могат да помогнат за това да сме по-екологични в начина си на живот. И примерно, когато хората идват и казват, може ли да съм напълно енергийно независим, да се откъсна от енергоразпределително дружество, ние казваме, не, това не е добър подход. Това е добър подход, примерно, за Африка, което, примерно, да кажем, да се свърже едно населено място с друго, нали, изисква много големи мощности, а там хората не ползват много електричеството и екологичният отпечатък много малък. Но тях им трябва обикновено за мобилни устройства и там са точно тия слънчеви колектори, с съответни инвертори, батерии, зарядни. Те се зареждат телефон основно и децата, понеже децата помагат в земеделието през деня и трябва да учат вечерно време. Вечерно време те използват такива соларни лампи, които, нали, се зареждат, нали, и им светят много успешно. Даже може да пусна да видите колко силно свети. Да. Така че, според къде живееш, какви нужди имаш, първо намаляш потреблението си, после вече виждаш как да си задоволиш нуждите. Ами точно това беше идеята на EcoHub, да покажем практически как може да се живее екологично, не просто теоретично, нали? Не само да има натиск върху политиците, а по-скоро гражданите сами да могат да участват в това да става света по-екологичен. Примерно слънчевата енергия вече има много домакинства се свързват, само проблема е политиците, нали? Корупцията, но мисълта ми е, че държавата спира. От една страна се опитва да помогне, но най-малките производители, т.е. самите домакинства, в момента е много трудно присъединяването. И фактически гражданите трябва да оказват натиск върху политиците, които обслужват повече енергоразпределителните дружества, които създават пречки. Но тук е вече въпрос на баланс. Корпорациите срещу гражданите и по средата са политиците. Ако гражданите са пасивни, ще печелят, в двубоя ще печелят големите корпорации. Трябва да има облегчени процедури за присъединяване. И аз съм против гражданите са напълно енергийно независими, защото това не е най-екологичният вариант. Най-екологичният вариант е гражданите да произвеждат голяма част от енергията си и да я отдават, защото някои граждани могат да имат големи покривни площи, които да се покрият с соларни колектори, а други граждани да нямат такова възможност. Тоест тази енергия, тя така или иначе трябва да мине в мрежата, за да може да уменя, а не да се губи. Иначе не се изплащат тези инвестиции. Затова най-разумният начин е да има хармония между гражданите като производители и енергоразпределителните дружества.